Добър ден на всички! Искам да ви благодаря за присъствието на днешната пресконференция, която се наложи така малко инцидентно да я направим. Повода за това е спекулации и една мога да кажа директно фалшива новина, която се появи в публичното пространство. И сега ще започнем първо с фактите, тъй като знаете, че има така направени изказвания, че в Стара Загора ще се строи джамия, че има внесен такъв проект, че той е одобрен от общината и че едва ли не старозагорци трябва да са притеснени от този факт. Ще дам думата на главния архитект, за да ви каже има ли внесен проект за изграждане на джамия, мюсюлманско училище или нещо подобно, след което ще ви представи единственото, което имаме в посока мюсюлманско вероисповедание като цяло, което имаме като входирано в общината, като факти, и след това ще взема думата, за да изкоментирам самата ситуация по това, което се случва, която аз считам, че е недопустима. Заповядайте. Към момента има входирано единствено искане за проектиране на жилищни сгради за съгласуване от главен архитект, инвестиционни проекти на мюсюлманско вероисповедание. Нямаме входирано заявление, искане или някакъв вид проект за джамия или друг вид молитвен дом към този момент. Единственото, което е сходно с темата, е във връзка с това, че възложител на два имота, които са за жилищно строителство до 5 етажа, е мюсюлманско вероисповедание, намиращи се в Тришчура Север. И те са върнати от главния архитект. Те на практика не са одобрени проектите, които са внесени, нали така? Да, те са само за съгласуване, представляват жилищни сгради на 5 етажа, като в партерните нива имат офиси, обекти за стопанска дейност, фитнес зала или зала за събрания. Но към момента те не са съгласувани, подлежат на допълнителни корекции, които ние ще изискаме допълнително. Става въпрос за жилищна сграда или... Обектите се попадат в жилищна зона за средноетажно застрояване до 15 метра, т.е. 5-етажни жилищни сгради. Не се чува, въпреки че те не се чува. По-близо само до микрофона. Колеги, нека после въпроса, че някой правим записи, моля ви. Нека първо изложение, после ми се чува. Имотите, собственост на мюсюлманско вероисповедание, попадат в жилищна устройствена зона и проектите, които са входирани, са за жилищни сгради, които представляват 5-етажна жилищна сграда, като в партерните нива имат обекти за стопанска дейност, фитнес зала, зала за събрания и офиси. И сте го отхвърлили. Към момента те имат корекции от различен характер, така че не са съответстват на закона за устройство на територията. Може ли да знам, че питаме? Извинявам се много. Нека да говорим с конкретика. На улица Мусала 45, за това ли става дума? Как входирането е по регулационния план на Стара Загора, конкретика в административен адрес в момента не мога да ви дам, тъй като тези имоти не са застроени, нямат административен адрес най-малкото. Това ли е имота, който миналата година, август месец, общината чрез търг е продавал на физическите лице, акционери, като е там, немски гражданин, за 240 000 лева. Това го чета в сайта на общината за този имот. Не, относно тези имоти аз нямам информация, нищо входирано до момента. Единственото сходно с темата казах, че са две други жилищни сгради на мюсюлманско вероисповедание. Няма се намират в района, но не са точно тези. Няма никакви други входирани проекти за каквото и да било, което да е близко въобще до... Това не са бивши общински имоти. Да, вчера виза за този обект на Мусала 45, ако не ме лъжи. 95, извинявайте, че за вчерашна дата да е издавана виза. Тъй като това смущава. Не, вчера дори нито една виза не е издадена от мен, така че въобще няма нищо вярно. Тоест вчера такава виза не е издадена? Не.
Нека да попитам. Значи, миналата година главно мнозинство обявиха, че ще внесат искане в общината за изкрастване на административна сграда на районно мнозинство Стара Загора, което е в района на Лозенец. Такова заявление при мен не е получава. Няма да е такова заявление, да, за сграждане на административна сграда на районно мнозинство. А този имот, за който се бе даден проект за жилищна сграда, чия собственост е, на главното ми действие, или те са само инвеститор, или на същия тази Life Choice, или как си фирмата? На мюсюлманско вероисповедание. Тази фирма, която вие визирате, няма нищо общо, не е входирала нищо. Не е купена за физически лица, е там нотариално няма. Частни имоти са били и са закупени от тях. Други въпроси по самата фактология имате ли? Заповядайте, госпожо Попова. Искам да питам, днес разговарях с областния мюфтия, господин Хан Хасан. Той каза, че няма да кажа всичко, което каза, защото той беше доста остро спрямо града ни, но той каза, имаме пречки административни, не ни издава строителна виза, след като ние сме поискали да строим административна сграда, не джамия. Това, за което вие говорите за този имот, съвпада ли с това, което казва областния? Не мога да конкретизирам вероятно, за кой имот е ставал въпрос. Вероятно става въпрос за тези жилищни сгради, които се... Също, да. Но те не са, защото те не са съгласувани от главния архитект. Те не са административни сгради, те са жилищни. Те са жилищни, са административна част. Сграда за вероисповеданието, но не джамия, административна сграда. Няма за административна сграда, има жилищно строителство. Това е, което е входирано. Това е заявката. Да. Има разлика, нали, в самото. Да. А кой ще инвеститор е звънете? Възложител, съгласно закона за устройство на територията, е собственика на имота, двата имота и те са също, както казах, на мюсюлманско вероисповедание. Каква е общата квадратура на двата имота, то казвате, че ще има административна част. Имате ли представа каква квадратура за заявлението? Не административна, за стопанска дейност. Това е, тя много лесно може да стане административна. Не, не е лесно. Не е точно така. Заповядайте. Към момента проектите не са одобрени, не са съгласувани, така че имаме корекции, които ще изявим в писмена форма. Не може да говорим за нищо конкретно, което те първо ще претърпи корекции. Ако изчистихме фактологията... Да? На кой номер е искането? В момента няма административен адрес. Защото има това се... идентификатор на имоти. Точно там, на този адрес, за който говори Брозева, там в момента няма изградено нищо. Така, точно така. Да. Празни, незастроени имоти са. Правилно да разбирам, стопанска дейност плюс жилищна част. Да. Точно така. Стопанска дейност офиси означава ли? Може да бъде офиси, магазини, ателиета и другите обекти за стопанска дейност. Но казвам, това е по принцип в общия случай за жилищна сграда. Той не е одобрен, не е одобрен, забележете, проектът не е одобрен даже. А в това, което се пусна в медиите, пише защо е издадено разрешение за строеж на джамия. Без разрешение. Да, без разрешение, защо въобще без обсъждане и така нататък. И аз исках по тази тема да взема отношение, защото това си е една откровенно фалшива новина, която ние в случая трябва да излизаме и да се оправдаваме за нещо, което го няма. И според мен това вече граничи до някъде с морала. Не може в днешно време да се пускат някой, една жена каза, или пък един зрител се обади и до там това да вече да се превръща в новина. То по тази логика трябва всичко, което се говори по кафетата, да го превръщаме в новини и в сензации. И благодаря на всички от вас, които наистина се обадиха да потърсят общината за мнение, защото мисля, че е важно в случая в рамките на няколко часа, докато това се пусна в интернет, и сега ние, когато реагираме и става ясно, че това е една фалшива реална новина, се избълва толкова много по адрес на общината и на града и ние трябва да бъдем в крайна сметка отговорни. Това си е нашия град, Стара Загора. Трябва ли с това да сме известни с някакви инспирирани скандали, които целта им е да подриват по някакъв начин града и управлението.
Не мисля, че това е начинът. Ако някой иска по този начин да печели политически дивиденти и да дойде утре да управлява с фалшиви измислени истории, мисля, че няма да се случи нищо по-хубаво от това, което стана 2007 година в общината. Защото тогава се случиха неща, които отново бяха инспирирани и ефекта беше това. Безвремие 2007-2011 година. Сега, ако някой цели пак същото, да излезе и да го каже. Но да се правят всеки ден измислени новини, че щяло да се строи джамия в Стара Загора, ми не е приятно въобще. И наистина съм благодарен на тези от вас, които са отговорни и постъпиха честно спрямо професията. Не е нещо друго. Аз не искам по никакъв начин да се меся в това какви новини се генерират, но все пак трябва да сме отговорни на първо място към града си. В рамките на часове това са хиляди хора, които го виждат във Фейсбук. И това е една много, знаете, темата е много чувствителна за старозагорци. Имаше протести преди години за връзка с искането за възстановяване на джемията в центъра пред съда. Спомнете си. И сега някой се опитва да изманипулира тези хора и да им каже, че нещо в общината става. Това са два частни имота, които общината няма никакво отношение по това, че те са отишли и са ги закупили. В един момент те си изработват проекти и ги внасят при нас, за да се разглеждат. Те са в процес на гледане тези проекти за жилищни сгради, между другото. Това няма нищо общо с проповядване на нещо или пък с духовна насоченост или дейност, или административна дори. И тези проекти дори са върнати от главния архитект в момента. Те не са от те добри, ако бяха одобрени, поне някой нещо да си е помислил, че има направено. Пък то няма и това. И затова реагираме толкова остро, защото това е една фалшива новина за града като цяло. И опит за политика. А всъщност, да? Това е процедурата, ако пускате такава молба за строеж на джамия. Говорим на джамия. Принцип трябва да бъде в зона, която е подходяща за такъв вид обществена сграда. И за мен е редно да имаме обществено обсъждане за такъв вид точно сграда. Което те първо ще има процедура и всичките могат да си кажат мнението като гражданско общество. А тези имоти, дори те не попадат в такава зона. То е невъзможно там да се направи, защото те не са не е такъв характер на имотите. Ние това си говорихме с главния архитект. Няма как, нали, колкото и човек да, и дори да иска някой да построи там, то е съвсем различно предназначението на тези имоти. А всъщност, да? Интересно, понеже те имат меджит, това е молитвен дом в Лозенец. Аз попитах областния архитект, но това каза да ми отговори, колко души са се самоопределили като мюсюлмани в Стара Загора, може би при последно преброяване да има някакъв. При нас. Някой да иска да се строи джамия, трябва да има някакво основание. Има определен брой хора, това изпълнение. Ами аз това искам да ви кажа и ще ви отговоря по този начин на въпроса. Никога в община Стара Загора, от единични граждани дори на града, не е постъпвало искане за изграждане на такъв молитвен дом или джамия, или както искате го наречете. Обаче пък се появяват защитници на града, без да има повод за това. Което това е странното. Ами това е странно, че това не са вашите опоненти от опозицията, са вашите коалиционни партньори. Вие няма ли си всеки... Не, не, ние... Аз мога да отговарям единствено за себе си. При нас никога подобно искане не е постъпвало, не е правено обсъждане, към мен не се е обръщал никой с подобно желание. Дори като сме ходили и на срещи с малцинствата, никой никога не е поставил този въпрос в Стара Загора. И изведнъж се появяват... То е направено, между другото, хитро с задаване на въпроси. Защото, ако ни зададат въпроси, ние спокойно можем да ги осъдим. Нека да излезнат с твърдения. Аз това призовавам. Да излезнат и да си напишат. Община Стара Загора е издала това и това и това.
и ще се строи, за да може после ние веднага да заведем дело и да осъдим тези, които лъжат. Обаче по толкова тънък начин и манипулация да се прави така с въпросителни, тогава и аз мога да излезна да кажа всичко вече в града. Ако сме такива безотговорници станали политиците, да излезна и аз да задавам въпроси всеки ден. То е ненормално това. И затова призовам за повече хигиена в политическото пространство. Хубаво е Фейсбук, че го има. Знаете, че не отказвам никога. Може да ми се задават всички въпроси, които хората поставят във Фейсбук. Но трябва да има хигиена в самите партии и сред политиците. А в момента тази хигиена я няма. Правят се просто фалшиви новини, манипулации. Така не се печели нищо. А всъщност има ли входирано при вас такова писмо, искане от ДНР? Ми може днес да са го входирали, ние поне... Ние казват, че са входирали питания. Да, питания. Да, да. Не си сега на отговор на въпроса, това питам. Има ли въобще или само във Фейсбук пространството? При тях има входирано днес сутринта питания. Има. Да. Ма това е все едно, забирайте, аз да задам утре въпроса. Вярно ли е, че ВМРО искат да събарят паметника на Самарското знаме? Разбирате ли, това е едно внушение, което, нали, утре, и ако го напишем, много хора ще кажат, тия хора какво искат да правят. Ама, то не е така. Така не се прави. Това са едни внушения. Господин Тодоров, само да? Следва искам да изясним. На Мусала 95 има ли заявено инвестиционно намерение от собственика на този терен и на тези сгради, които са там? Фирмата Choice, регистрирана 2011 година в Лихтенщайн, прехвърлена на немски гражданин, пререгистрирана в България, закупен терен миналата година за 240 хиляди лева. На този адрес. Колеги, задавам въпрос. Не питам за католическата черква, питам за Мусала 95. Какви са инвестиционните намерения, какво искат да строят там, крайна сметка, оттам тръгва. Това прочето казва в питането на ВМРО, за тази фирма, за този адрес. Няма входирано нищо за изграждане на молитвен дом или джамия, това ви го гарантираме. А какво смятат да правят на 90? След направена проверка преди малко, нямаме заявление от тази фирма, която... За каквото и да било. А от физическото лице, сесионер? Също е проверено, няма. Тот... От собственик на обекта или на имота на този адрес? Сега не мога да ви отговоря на въпроса от административен адрес. Според сайта на община Стара Загора. Ако това е така, от същото лице и от фирма нямаме заявление за нищо към днешна дата. Вижте, ние не можем да знаем всяко едно физическо лице в града какво смята да прави с имота си. Нали, това е, но аз ви казвам, че те по темата, защото темата е дали ще се изгражда молитвен дом, джеми или нещо подобно. Твърди, че за този имот има издадена виза. За какво? За Мусала 95. Ама виза за какво? Виза за какво? Виза за строителство. На какво? Не пише. Това, което ни е изпратено в снимков материал от регистъра на общината, там е записано... Ма те всеки ден се изважат. Нали в случая темата е, ще си изграждали молитвен дом, джамия или каквото и да било. Не, няма такива внесени проекти, намерения дори не е имало към общината. А не става въпрос за друго, ние вече дали да го приемем или да го отвърлим. Той няма входирано намерение. Това искаме да... Какво да е било? Не говорим, какво е предложил господин Арченер... Ами ето, тя ви отговори госпожа... Няма нищо заявено, за да има нещо, което да разгледаме. Заявено ви е предложил. Отговори ви, ако трябва официално ще се отговори в писмена форма. Нямаме заявено от тази фирма или физическо лице. Към момента нищо. Няма заявено нищо. Дори няма го като никакъв вид услуга към общината. Да не говорим за виза. Ще ви спрати това, което ние сме получили на почтата снимков материал, ако това е някакъв фалшификат, окей. Явно са го пратили избирателно, защото не разбира вестник, няма снимков материал. Ние сте получили в момента журналисти, нямаме замочи и че вече разберете истината, ние нямаме това. Кажете ви да ги видим, говорим сега. Да. Аз ви гарантирам, че общината е отговорна институция и ако имаше такова заявление, ние сами щяхме да уведомим вас, медиите, че има такова заявление, защото въпросът е достатъчно обществено значим. Никой няма да си позволи в общината, знаейки какви са настроенията сред хората, да крие нещо по тази тема.
Това би било самоубийство за нас като администрация, въобще за... И разберете, че не сме въобще по никакъв начин недобронамерени по казуса, напротив. Но просто това е една фалшива новина днес, която се генерира, за да... Може ли да се доволя? Изключително се доволя, дори да напиша материал, ще ви кажа, защо... Неизвестен за нас, сега да го популяризираме и да напишеме всичко това, и по цял свят това не излезе. Има ли смисъл? Въпросът ми към вас е, може ли се говори за хигиена? Няма ли да погледнете хигиената в Общинска съвет Стара Загора? Защото те са хората, които в момента уроните мъча на град Стара Загора и на община Стара Загора, на общинското отбор. Моля ми се да дадат въпроси. Източника е ВМРО, представлявам от Андон Лондон. В принцип той вероятно изпълнява някакво партийно поръчение. Освен това, Общински съвет не е орган, на който може да търси на Антон Андонов отговорност за разпространяване на фалшиви новини. Имате кодекс. Имаме етичен кодекс. Да се пази авторитета, името на общината и така нататък. Това е записано във ваша дейност. Да, но в конкретния случай той подава тази новина от името на партията, която е избрана като общински съветник. Това не страда от това личността. А те ти казаха, че той ми твърди, нещо той пита. Мен съм ушателят за въпрос, от това аз имам пресъда за въпрос. Именно за това призовах за хигиена в политическия живот, защото всеки може да се послужи с измама или с лъжа. Това може да го направят и ГЕРБ, и БСП, и всеки друг. Ако тръгнем по тази плоскост, това означава да съсипем тотално всичко, което има изградено като взаимоотношение в града. Затова призовавам да има повече хигиена, като има нещо да се проверява и оттам нататък, ако е вярно, тогава да се разпространи, не е проблем. Просто с това няколко часа се уронва престижа на града ни, на общината, хората почват да хулят, обиди. Това ли трябва да е града ни? Не мисля. Имаше и друг начин. И днес на всичкото отгоре е празник. На всичкото отгоре е и празник днес. И ние трябва да говорим за заповядите. Ако разрешите, на времето, когато бяха съдебните за музей на религиите, да? И Лютийското от Хасково се намеси много сериозно, тогава от Общинския съвет или Общината се коментираше нормално отпускането на място на съответното изповедание за правене на жамия. Да, минчите без минаре, но те искаха тогава и си спомням, че се обсъждаше подобни варианти. А ако постъпи такова искане, защото края на краищата едва ли тук някой ще отрече, че те имат право да правят такова питане, ако виждам, нали? Как стои ситуацията? Ще бъде ли подложено това нещо на обществено гласуване, референдум ли ще се прави? Изкрито закон или някакви? Защото ако пускаме при католическа църква и пет евангелистки църкви, защо тогава те ще кажат, ние да не можем? Аз ви благодаря за въпроса. Разбирам. Не, аз не искам да има обсъждани хора за огромен кран, комплекс, който се прави над стадиона. Аз разбирам какъв е въпроса, но ние, вижте, ние сме институцията в момента Община Стара Загора. Ние не искаме да влизаме, аз за това казах, че всеки може да се служи с манипулацията и визирах всички партии. Не съм конкретизирал само една или друга. Аз не съм в качеството си на политическо лице, което трябва да коментира нещо как трябва да се случи. От гледна точка на институцията, ние коментираме фактите. Фактите са, че към момента няма постъпило такова искане и ако постъпи, начина по който ние ще реагираме, веднага да уведомим вас, обществеността и да се направи едно широко обсъждане на темата. Защото знаем, че тя е чувствителна за старозагорци. Никога няма да скрием каквото и да било от гражданите, което е свързано с тази чувствителна тема. И затова от гледна точка на институцията, просто ние се разграничаваме от тази тема в момента,
защото тя не съществува и с факти сме готови да докажем, че единственото, което има и въобще се споменава думичката вероизповедание, по какъвто и да е начин, в документи входирани в общината, това са тези два внесени проекта за изграждане на жилищни сгради, които са върнати от главния архитект, защото не са отговаряли на изискванията. От гледна точка, извинявайте, че прекъсвам, от гледна точка на закона, аз не съм убедена, че трябва да подлежа на обществено обсъждане. Аз също. Конфесия, защото да не бива в трите чучура срещу новия свети Игнатия Старозагорски, някой да е правил обществено обсъждане. Аз съм съгласен с вас, имах предвид, че няма да пазим темата в тайна. Това имам предвид. Да. Тази тема, те не използваме, че давате пресконференция, да, защото не се случва често и присъствието на госпожа Грозова за други въпроси извън. Да, заповядайте. Ако е по темата, питай се. Да. Не точно по темата, за фалшивите на жени страна. Да. Господин Тодоров, използвам мотото на пресконференцията. Искам да попитам дали е новина и ако да, дали е фалшива. Това, че в понеделник вие 11 депутати, пак учители на детски градини, ще ни събирате в зала Петко Речев съветник. Не вие, това е господин Ялко Янко, който е общински съветник. Но излиза една новина в поста, новина не въобще, и ще присъствате ли, ще има ли такова, ще се отзовете ли? Това не е. Имаме покана към администрацията да участваме в обсъждане, както имаше покана в понеделник. Ние не сме го организирали тогава и сега също ние не го организираме. Имаме покана да участваме в обсъждането. В понеделник аз имах едновременно среща с ресторантьорите и хотелиерите в 203-та зала. Затова госпожа Сотирова присъстваше на въпросната среща. Не съм присъствал не от неуважение по темата или към хората, които са били тук. Не присъствах, защото коментирахме визията на центъра и ресторантьорите и хотелиерите изразиха свои опасения във връзка с начина, по който ще се оформи, местата, където ще бъдат поставени, столове, маси, къде кой, какви съоръжения ще може да монтира. Затова срещата ни продължи над час и половина с тях и госпожа Сотирова е ресорния заместник кмет. Кмета не може да присъства и да се занимава с всички въпроси в града, които ги има. Затова си има заместник кметове. Госпожа Сотирова е достатъчно компетентен човек и самото и присъствие трябва да е достатъчно. Вече защо някой се е почувствал обиден, че аз не съм бил там, аз не мога да кажа. Вероятно се търсят пак някакви дивиденти. Има година и 6-7 месеца до изборите. Аз съм съвсем откровен с вас и виждам, че предизборната кампания много хора започна. Тя започна, защото искат от сега да си сформират един кръг, който да атакува изборите. За мен това е очевидно. Последствие с един кръг от по-малки партии, която всеки да си хване своята тема. За едните ще бъде зелената тема на града, за друг ще бъде джамиите, за трети ще бъде например инфраструктурата, замърсяването утре на въздуха, някой ще постави и така нататък. Всички тези малки темички се поставят от различни партии, целта е една и съща. Даже и това е. Казвам, мобилни граждани дори. Вие ще се отзовете. Които много често се оказват политически ангажирани последствия. И затова, колкото повече приближава времето до изборите до година, толкова повече ще видите кои са хората и как се оформят. Мен ми е ясно вече откъде идва центъра на всичко това и затова ви събрах просто за да призова тези хора, когато си правят стратегията, да имат хигиена на общуването и да не превръщат предизборните кампании в една мръсотия, която да се излива непрекъснато върху града. Защото личните интереси са едно, но града и името му, то остава завинаги. И когато се фърлят петна, джамии, замърсяване, не знам какво, сега излезе статистика, че на практика Стара Загора е много по-чист град, отколкото много редица други големи градове. Имаме проблеми, не го отричаме. Вчера сме имали среща дори по този въпрос, да говорим за замърсителите, по европейски проект, как можем да кандидатстваме за поставяне на филтри. Знаете, с градския транспорт, каквото можахме, ние сме го направили, за да се постигне това.
Сега ще купим и два газ-анализатора, единия подвижен, другия стационарен. Това го заявявам сега пред вас на пресконференцията. За разлика от газ-анализаторите или поне това, което са ми дали като информация в София, което е в КАТ, нашите ще могат да тестват и дизелови автомобили. В София не могат. Знаете, че най-големите замърсители са дизеловите автомобили. И говорили сме с директора на полицията. Тези, които не отговарят на нормите, ще бъдат спирани от движение. Да, тежка, трудна мярка е, но хората искат да дишат чист въздух. Закона не ни позволява да облагаме с по-големи данъци по-големите замърсители, напротив. По-големите замърсители са с по-ниски данъци, а новите автомобили са с по-високи. Така е направено законодателството в България. Ние там не можем да се намесим, освен депутатите, които могат да го свършат това, но можем да купим тези газ-анализатори и да спрем тези, които замърсяват много. Виждате колко. Да не говорим автобусите от тецовете и от мините. Този въпрос сме го поставили и пред тях, пред двете предприятия, защото се кара там с автобуси, които наистина са под всякаква критика. И затова ще вземем мерки по тези въпроси, за да се прочисти въздуха или поне да има един сериозен ефект. Заповядайте. Точно така. Те отговориха според мен уклончиво и не е съвършено искрено, като се позоваха на един от наредби, аз имам това записание, да, което ми върнаха. Казва, че не може да се премести станция автоматично, която учител в последните 3 години замърсяване, превишаване на нормите. Аз питам как тогава в София премести протоколно станцията, която всеки ден учиташе замърсяване на друго място. Тоест, гражданите в Стара Загора, казвам го абсолютно отговорно, не вярват на Ясъда от, знаете, от момента на големите отразявания в Стара Загора. Сега парк му очистят и тези гаса на Загора. Но сутринта слушах една интервюса с заместник мент на София, който каза, че в реално време на сайта на община София може да бъде проследено какъв е качество на последния въздух. Сега това табло, като общината не работи, но той много не върши работа, защото човек, ако иска да разбере какъв е въздуха, трябва да дойде до общината. Нали? Пък е много интересно да влезеш на сайта на община Стара Загора, да видиш реалната картина. Тоест, въпросът ми е като. Може би тук е една голяма обществена дискусия с експерти, защото аз съм говорила с много и различни експерти, не партийни ангажирани, които казват, че за град като Стара Загора една станция е изключително малко. И тя не е представителна като. Със сигурност, в различните части на града има различна степен. Това може да се направи, защото казвате, че Стара Загора е по-чист град. Вероятно, в тази насока какво може да се направи. Ще имате ли да кажем една такава инициатива, да искате забрана на производството на брикетите на ковачки, които просто всеки един брикет е бомба със запасител, защото ако помините на тези две централи имат сервисни, хората, които имат брикети, нямат филтри. Това, което ние можем да направим по първата тема е да се монтират в последствие, да се направи система, която да се имат монтирани датчици. Представили са ни такава, по стълбовете на улично осветление да се направят. Имаме определена визия в тази посока и се надявам, че до края на годината ще я реализираме, така че да може да имаме в реално време информация по това, но ние едновременно с това взимаме тези мерки. По отношение на автомобилите с КАД ви казах какво сме разговаряли с директора на полицията. В момента, в който ги закупим, ще ги монтираме там и ще ви поканим на една пресконференция, за да съобщим и на хората, че всеки, който не отговаря на тези изисквания, ще престане просто да се движи с автомобила си. Не може да имат такива големи замърсители, после хората казват, ма ние дишаме замърсен въздух. Дишаме го, защото го замърсяват. Един е преносим, мобилен, другия е стационарен. И на практика те самите замърсяват, а пък после питат, що е замърсен въздух. Защото той зависи от всички нас. Когато се горят гуми, подавали сме между другото десетки сигнали последните месеци към РИОСВ. Аз лично съм сигнализирал за миризмата, знаете, която е между магистралата и Стара Загора, която всички сте усещали, вероятно. Казаха, че ще направят проверка. Оттам нататък сигнализирал съм за горение на гуми, многократно, включително в някои
предприятия се ползва това, се горят гуми, което замърсява сериозно въздуха. Има на други места също горени, за да се извлече метала. Битовото гориво също, автомобилите. По всички тези въпроси трябва да се, да се вземат мерки, които да са съвместно с другите институции. Да? Първите коли, които ще бъдат спрени, се наложи да бъдат спрени, ще бъдат точно на полицията. Карат ини морги, които не знам, необходим ли е газ. Без значение чии са автомобилите, всичко ще важи за всички. И ако искаме, ако искаме да дишаме чист въздух и да си запазим природата, трябва да започнем всеки... изисква промяна на културата. И това няма да е лесно. Ще има голяма съпротива, защото в Стара Загора разстоянията са малки, хората са свикнали с автомобила си да отидат за две пресечки да минат, пак се качат в колата. То е очевидно. Градският транспорт излиза много по-евтин. Ако трябва да се качи някой, един лев е автобус. От Железник да стигнат до Стара Загора, само като завърти ключа някой и ще изкъпи повече от един лев. Да не говорим по чакането, по светофари, губенето на време, в зелена зона да паркира, да потърси парко място, много по-лесно е. Само че това изисква да се промени културата на хората. И за това ще има съпротива. Сега във Фейсбук много хора ще кажат, кмета луд ли е, защо няма парко места в центъра, защо няма безплатни паркинги и така нататък. Не, аз не съм луд. Просто такава е картината, това е действителността. Иначе центъра ще стане още по-замърсен, по-задръстен и по-грозен, ако продължаваме по същия начин да експлоатираме всичко. Аз имам една идея, не знам дали е реализуема или не е малко фантасмагорична. Примерно да кандидатствате в общината по някакъв европейски проект за общинска фирма за таксита с електромобили. Която веднага с по-ниска тарифа, веднага ще удари другите Да? Да питам за подробно устройствен план на разни обекти, казали предния път, като интервюрах, че предстои на какъв етап е. И второ, понеже сега този проект, който реализирах на Еразмото, този върх е изваден от там, нали, той навлиза в този проект. Тези ограждения, като завърши рехабилитацията, изпълнението на този проект, ще достанат до Текът по съгласователни процедури, тъй като знаете, Язмото е ценност на парковото и културно и градинско изкуство, което в НИНКАНА към Министерство на културата те първа ще съгласуват относно подробния устройствен план. Ще бъдат отредени отделни урегулирани поземлени имоти и за единичните сгради, които съществуват в момента, във връзка с това да не се застроява на другите места. Относно оградата, така или иначе към момента тече процедура по дарение, по-скоро вече е дарено на нов собственик. Така че те имат задължението да подготвят идеен проект, след това и технически работен за сградата на ресторанта, на бившия ресторант. Така че това същевременно с едновременно с сградата ще има и благоустрояване от проектанта. Защо какъв етап трябва да бъде завършен това програма? Приблизително 6 месеца до една Не мога да прогнозирам съгласуването към Министерството на културата, което зависи от нас, мога да го кажа, но това вече не зависи от нас. Между другото сме поставили една много важна задача, това е незаконното строителство в Аязмото. Знаете, че има много имоти, които са абсолютно незаконно построени, ние сме ги заварили така и в момента имаме поставена задача да се направи пълна сверка. Има доста незаконни имоти. И аз лично съм ги виждал като хора по Аязмото, като се прехвърли върха, да, след това може да видите колко имоти има. Дори знам, че има изключвани сделки без никакви документи за продажби и така нататък. Купува ги някой, но без хората няма документи там, защото те са незаконни. Беше назначена комисия за проверка на незаконни. Защото не знаем кои са собствениците. Но като се поискат документи за съответните сгради, трябва да получим обратна информация и тогава вече да ви представим. Но на първи прочит има доста незаконни там постройки, които са допуснати. Между другото, може би 30-40 години има такива постройки.
които са били, може би, параграфски, не знам как са били тогава, и са раздавани за ползване, пък те са построили оттам нататък вече къщи, гаражи и какво ли не. Заповядайте. Използвам факта, че звън с господин Брайков от тук в началото на годината и двамата заявихте, че в края на януаря ще има обществено обсъждане по темата паметника, да, наречени средата на Хантерва. На Хантерва, да. За да имаме обществено обсъждане, трябва да имаме някаква база, на която да го почне. Ами, вие го казвате. Нямаме все още. А, имаме ли проект внесен вече в общината? Имаме проект за съгласуване в Министерство на културата, все още там няма съгласуван проект. Така че очакваме там малко по-бързо да се движат нещата от тези институции. Обаче... Самото Министерство на културата все още няма отговор дали проектът въобще отговаря или не. И ако те ни... Някой съгласува ли го с него въобще? Да, изпратено е... Да, внесен от проектантския колектив, който е номиниран на първо място в специализирания експертен съвет по изобразителни изкуства. Защото на практика, ако те го отхвърлят, ние няма какво да обсъждаме. Да. Безпредметно става. И затова очакваме това нещо да се предвижи следващите седмици. Има ли решение по Красива България вече? Красива България... За лилията на лилията. Ще ви уведомим по-късно. Не мога в момента да ви кажа. Мисля, че не. Заповядайте. Архитект Бързова, аз съм към вас следния въпрос. Вие казвате, сградата на Язмото. 70 години там беше митрополия и след това беше построен този ресторант. Защо не казвате сградата на митрополията, която беше подменена с ресторант? Така хората остават с впечатление, че Тези документи ги има в метрополията. Най-добре е да се обърнете към тях, за да могат да ви предоставят информация по отношение на собствеността. Да. Защото така е прието и затова го казваме. Заповядайте. Днеска ще се внася предложение, доколкото разбрах от господин Антон, за камери детски градини, училища и ясли. И ако обществото подкрепи такова нещо, общината има ли ресурс, с който да посрещне много дълго? Няма никакъв проблем. Обследвали сме въпроса. Знаете, че всяка година дори и детските градини в Стара Загора имат излишък от дейността си. Дори сме го гледали с госпожа Ганева. Няма проблем това нещо да се финансира. Въпросът е, според мен, да си... Знаете, че има родителско тяло към всяка една градина. И това са родителски настоятелства, които разглеждат всички въпроси. Аз мисля, че всяко едно родителско настоятелство може да си вземе решение как да постъпи в случая, дали да се монтират тези камери, защото всяка градина все пак си има известна степен на самоуправление и ние не бива да изземваме изцяло техните функции. Родителите нека да си решат сами, искат ли да имат камери. И ако искат, спокойно могат технологиите са достатъчно развити, само те да имат достъп чрез IP адрес до съответните камери и да гледат през цялото време децата си дали са безопасни и така нататък. Не бива да се генерализират нещата, има много свестни преподаватели, има сигурно и такива, които така излизат извън нормите, но моето мнение е, че ако искаме да се вземат ефективни мерки, трябва всяко едно родителско настоятелство да вземе съответното решение в градината. Ама как се му сам ти адреса може да кажа? Как се му спят? Принцип закона не гласи, че трябва абсолютно всички, които работят, посещават градината или аз да бъдат съгласни да бъдат сами. Ако едно дете има несъгласие, една майка, да си гласна, няма право. Това е така. Затова трябва да си го решат сами в градината. За това сте прави. Наистина има пречка в закона. Наистина има пречка в закона това нещо, но това нещо... Нека всеки, вижте, нека всяка градина да се събират и да си преценят, искат или не. Да. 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 Вие казвате,
поставя акцента върху обаче. Защо не се поставя въпроса за качеството на горивата в България? Нека да видим един 15-годишен дизелов автомобил с горивата в България, колко стандарта дали покрива или не. И същия автомобил с сръбски бензин, даже македонски, не дали от Европа, да видите каква огромна ще е разлика. Защото сега се слага чадър върху производителите на горива и вносител. Това не е въпрос. Там вече трябва са други контролните органи, които могат да го установят и аз не, наистина не мога да. Заповядайте. В тази връзка, какво ще е да използваме тези газови сатури? Тя знаем, че газови сатури се прилагат, когато говорите да се пръсите преглед. Точно така. Затова ще има и мобилни. Тук са Валерий Иванов и Шишков от инспектората. Предполагам, че също са запознати с темата. Ще има един стационарен, който е в КАТ, и мобилен, който ще може да замерва на място. Целта на това е постепенно големите замърсители. Ние не искаме да тормозим хората с това. Но онзи ден карах зад един автобус, който превозва работници от мините и трябва да ви кажа, че просто не може да се диша зад него. И за мен това не е нормално. И понеже ние не можем да задължим някой да ползва само нови автобуси, само че можем влезели в града, можем да му устроим проверки заедно с КАТ на място, да спрат автобуса, да го закачат и да излезнат данните тогава и да кажат, този автобус няма право да се движи повече по улиците на Стара Загора. И с това да приключим темата. Ние по този начин искаме да решим един въпрос, който иначе не бихме могли. Въпреки, че за мен, в България, когато се прави където и да било обществена поръчка, свързана с транспорт, трябва да се заложи минимален критерий, минимум евро 4. Минимум евро 4. Да не говорим, че вече сме на евро 6, но нека да е 4, тъй като сме малко по... Тоест, за мен това е изключително важно. И аз ги виждам и от републиканската пътна мрежа, по магистралата, като се движим. Знаете колко пъти имаше инциденти с автобуси, които са 20 годишни. За мен да се извършва обществен транспорт в държавата с стари автобуси и под евро 4, това е просто абсурдно. И за това сме и на този хал. Благодаря ви за присъствието.